Днес ще си говорим на тема здравословно ослабване. От хомеопатична гледна точка, много пълните хора са с миазма на гонорея, който се проявява с свръх, с хипер, като хипертония, свръх килограми, прекаляване във всяко едно отношение. Какво се случва обикновено? На млади години хората минават през един или два или повече инцидента на венерически инфекции, които се лекуват с химични лекарства, след което остават незабележими в организма. Ако те не минават, то техните бъдещи съпрузи минават. А най-често и двама. Става така, че, например, ако една жена се омъжи девствена, а пък мъжа и преди нея е бил с други жени и съответно е изкарал я гонорея, я нещо друго такова. И ако той е възприемчив към този миазъм, той се загнезва в него и съответно той после го предава на жена си. И обикновено по време на бременността, тъй като по време на бременността в организма се изчерпват минерали, витамини, има стрес, въобще това се има натоварване. И става така, че по време на бременността жената много напълнява и почват да излизат брадавици. Този миазъм е свързан с брадавици. Или още това е свръхрастеж. Бемки, брадавици, кондиломи, особено характерни са такива, които са на кръче. Те могат да бъдат дребни, а могат да бъдат и огромни. И затова той се нарича още сикоза от сикус, което означава смокиня. Формата е като на смокиня. Така че е възможно хората, които са по-пълни, да се нуждаят от хомеопатично лечение с цел да им се премахне този миазъм. Човек казва, аз като бях млад, бях много слабичък, а пък после как така изведнъж напомня. Най-вероятно си преспал не с това тяло. И това може да бъде едната причина. Получил си едно предразположение. Така че това е връзката с хомеопатията. От друга страна, в повечето случаи, хората с наднормени килограми имат и емоционални причини да бъде така. Когато на човек нещо му липсва и той си го компенсира с хранене, или в някои случаи, когато човек не може да се изрази. Например, в хороскопа на човека, това, чрез което ние се изразяваме и действаме навън, е планетата Марс. И ако сте се оженили или омъжили за човек, който с неговия Сатурн или с някоя друга такава тежка планета, блокира вашия Марс, тъй като има кармични причини за това. Някои наши връзки са отминали животи, те са написани и не може да ги избегне и не са за удоволствие. Малко са хората, които нещо като не им хареса и веднага късат и хвърлят. И те след известно време виждат, че така не може. И затова има такива хора, които трябва да ги търпиме в живота си, малко повече от останалите. И такъв един човек обикновено е нашия съпруг. И тогава какво става? Тъй като човек трябва да го изрази по някакъв начин това. Той е агресия, той е гняв, той е хъс, той е екшен, той е порив, той е сексуалност, той е стремеж да направиш нещо. И ако другия непрекъснато те блокира и те спира, и ти започваш да ядеш. В тази връзка много помагат цветята на доктор Бах. Ако искате, може да научите повече по въпроса на сайта природноздраве.com. И оттам можете също да си поръчате цветя. Този сайт е на моята жена. Тя в момента учи в английския център на доктор Бах, там където е избора, така да се каже. И е много навътре в тази материя, някога емоциите се трансформират в ненаситно желание за храна. Миазматичното действие се проявява от ходене в крайност в крайност. И това са хора, които казват, край, от днеска няма да ям повече. И действително, 2-3 дена са така, след което се нахвърли в другата крайност и казват още. Това са, понеже човек съществува на духовно, на умствено, на емоционално и на физическо ниво. Духовното ниво винаги е здраво. Там човек не боледува. Той е относително съвършен. Това, което боледува е умственото и емоционално. Тук са около 80 до 85% от проблемите. На умствено ниво човек не боледува чак толкова често. Това са само 10-15%. Основно в съвременния етап на еволюцията на човечеството ние сме фокусирани и най-уязвими на емоционалното ниво. И на физическо ниво причините са само 5 до 10%. Физическото тяло представлява просто един инструмент, който реагира. Физическото тяло автоматично реагира и за това най-важното е нашето емоционално състояние. Особено при жените. Но какво се е променило, откакто хомеопатията е основана преди 200 години? Това е начинът на живот, включително хранене. Само преди някакви си 50 години по съвсем различен начин беше вкуса на всякакви видове храни. Изобщо не е имало такова огромно разнообразие. Дори при Байтошо нямахме и толкова шоколади и се радвахме на шоколади от Кореком. Неща, които сега са навсякъде и ги бутат и ги няма спасение от това. И във връзка с начина на живот и хранене искам да направим сравнение. От една страна между това, което трябва да представлява храната, това трябва да бъде, например, протеина или белтъка, което служи за изграждане на организма основно. Това са мазнините, които служат едновременно и за изграждане и за енергия и имат най-различни биохимични функции. Това са въглехидратите, които дават енергията в организма. И след това трябва да има биологично активни вещества, витамини, минерали, пигменти, ензими и най-различни други такива,
трябва да има също така и фибри. Разбира се и вода, но аз водата тук не я слагам. Всичко това е примесено с много вода. И ето тук малко неизбежно има токсини и шлаки. При този начин на хранене ние би трябвало да сме горе-долу здрави. Едно сравнително балансирано хранене. Какво се предлага обаче в магазините? Белтъците са окей, могат да бъдат даже в повече. Не е толкова проблем, стига човек да има пари да си ги купи. Мазнините са определено в повече и тук има нарушено съотношение. Лошо. Давам един такъв пример. Ако в храненето на човека преобладават омега-6 масните киселини, това води до възпалителни процеси. Тези процеси могат да се развият в съдовата стена и тогава организма слага отгоре холестерол, за да излекува възпалението. Поради подкиселяването подготвената храна се отлага и калци и постепенно съдовете задебеляват, става склероза и постепенно започват да се стесняват и да се запушват. И се почва гръдна жаба, инсулт, забравяне, най-различни проблеми. Ако има достатъчно количество омега-3 масни киселини, това не е проблем. Съдовете остават здрави и гъвкави проходими. Освен това съществуват така наречените трансмазнини, основно в пърженото и в маргарините, не във всички, в някои, които трансмазнини организма не може да ги познае. Транс означава като огледално, нали? Ако едната ръка е така, другата ръка е нейния огледален образ. Няма разлика в строежа, само че има разлика в строежа. Едните са ляво ориентирани, другите са дясно. Знаете, че даже и в организма съществува тази вечна борба между от една страна комунистите, от друга страна не се знае кои, нали? И постоянно правиме референдуми. В момента, в който транс почнат да преобладават, трансмазните, например, това е свързано особено при мъжете с много голям проблем, защото се получава запушване на съдовете и склонност към инфаркта и към инсулт. А при жените склонност към рак. За всички тези неща най-подробно говоря в тази книга "Здраве без лекарства", която има специална глава, посветена на мазнините, добрите и лошите мазнини. И вярвам, че ще ви бъде много полезно. Проблема е едно, че са повече, второ, че са лоши, трето, че са в неправилно съотношение. Много сериозен проблем на българската кухня, това е прекаляването с омега-6 мазнини. При нас се пържи основно в олио. Резултатите са два. Едното е възпалителните процеси в тялото, може да бъде и артрит, може всякакви неща. И другото е голямо количество трансмасни киселини и оттам съответно запушване на съдове, проблеми с черния дроб и прочее. Когато храните мъжете си с олио и с маргарин, смятайте, че постоянно скъсявате времето, през което ще трябва да си носите тежката карма и да си бъдете заедно. Ако обичате мъжете си, не ги хранете с олио и с маргарин. По-добре с масло и с зехтин. И то затова е и по-скъпно, защото е по-полезно. Зехтина съдържа омега-9 и това е обяснено. Относно въглехидратите, те са в пъти повече в храната. Това са така наречените празни калории, всякакъв вид въглехидрати. Било то бяло брашно, било то захар или всякакъв вид сладки работи. Това се отнася в по-малка степен до картофените и субпродукти, например чипсовете. Едно е да си свалиш или да си опечеш картоф в ората и да го изведеш такъв пълноценен. Съвсем друго е да го направиш на чипсове, нали, и да го обработиш, да му сложиш консерванти и така. Поради това увеличаване на въглехидратите в храната относително, понякога в пъти повече, захарта в кръвта се вдига. Ако кръвната захар нормално е тук, всеки път, когато ядете въглехидрати, особено така наречените бързи въглехидрати, тези, които нямат фибри в тях, кръвната ви захар много бързо се качва над нормата и тогава това може да ви убие буквално, ако организма не вземе мерки. И какви мерки взимаме? Секретира се инсулин, който веднага вкарва захарта от кръвта вътре в клетките. За тази цел обаче са необходими така наречените глюкозотолерантни фактори, или това са биологично активни вещества, които би трябвало да ги има в храната, но те са много малко. Един типичен пример е да си хапнеш хляб с лютеница. И ако се намаже и с маргарин, ето ви, изключително високо въглехидратна храна с много ниска степен на хранителност. И тук има едно отношение калории към хранителност, което отношение е най-голямо в пресните зеленчуци и също така в пресните зеленчукови сокове. И затова с зеленчукови сокове много добре се остават. Биологично активните вещества в храната са малко, фибрите също са малко. Недостига на фибри в храната води до това, че захарта от нея се освобождава по-бързо. Всички въглехидрати представляват полизахариди, т.е. определените вериги от отделни монозахариди или от отделни захари. Дали ще бъде брашно, дали ще бъде ориз или картоф или плод, в крайна сметка те накрая се преобразуват до захар. Или до глюкоза, или до фруктоза, или до някой друг. Например, ето този продукт, който съдържа активиран ечемик. Ечемикът се знае, че той е, понеже е пълноценен смлян, той е смлян заедно с обвивките. Остава се да покълва, след което се смила и по този начин той има достатъчно фибри, които фибри пречат на въглехидратите бързо да се освобождат и да повишават кръвната захар. Когато ядете този шейк, е добре за вашата кръвна захар. Малко се освобождава, по този начин, когато кръвната захар в организма е на едно добро ниво постоянно,
се подават към клетките непрекъснато нови молекули глюкоза, но със същия този темп, с който клетките го изгарят. Веднага извода. Ако се намаяте с баница, става страшно. Защото баницата е бърз въглехидрат, без биологично активни вещества, понеже е направена от бяло брашно и тя рязко увеличава кръвната захар. И тогава, за да не умрете, панкреасът ви реагира и се опитва да вкара всичката тази захар от кръвта в клетките, за да я нормализира в кръвта. Хубаво е, който яде баница, след това да бърка бетон, да лее бетон плоча. Глюкозата се превръща в аденозин трифосфат, който дава силата в организма да се работи. Обаче, ако си хапнеш баничка и после се опънеш да гледаш телевизия, постепенно се изчерпват глюкозотолерантните фактори, които са тези биологично активните вещества. И затова глюкозата, вместо да влезе в мускулите и да изгори, а освен това мускулите не работят, тя се насочва към масните клетки. Масните клетки не се нуждаят от толкова много глюкозотолерантни фактори. При тях инсулина работи много по-ефективно. Защото цялата еволюция върви натам. Ако има храна да се наядеш, защото не се знае кога пак ще ядеш. И затова в еволюционно отношение са се селектирали такива хора, които могат да ядат по много и наряд. Ако са такива като някои от вас, които са по-слабичките, вие сте направени да ядете през 15 минути, иначе почвате да трепете. Защо? Защото обмяната е друг тип. И така, ако вашата обмяна е от този тип, дето ядете и може после дълго да не яде, минавайки покрай магазина, вие сте загинали. В момента, в който имате малко пари в джоба, и особено както има и реклама, и след това се чака да дойде гладното време, ама то не идва. Тази връзка има един много готин филм "Глад за промяна". Ако искате да го гледате, като напишете "Глад за промяна" в интернет и ви излиза. Основните теми са много добре разработени. До тук какво разбрахме? При съвременната храна се получава много често тая помпа. Ядеш, качвате си кръвната захар. Защо? Защото има прекалено много въглехидрати и прекалено малко фибри. Защото това са рафинирани въглехидрати, рафинирано бяло брашно, рафинирана захар и така. Съответно, те нямат биологично активните вещества, които са необходими, за да може клетките да се поддържат на едно добро ниво на чувствителност към инсулин и постепенно инсулиновите рецептори в мускулните клетки, не в масните, а в мускулните, обедняват на тези глюкозотолерантни фактори, които им помагат да работи инсулин. И така се получава втория тип диабет, при който ето това е клетката, това отгоре е един рецептор за инсулин. Тук е инсулина, а тук трябва да има глюкозотолерантни фактори. Като ги няма тях, рецептор има, инсулин има, обаче клетката не може да се отвори от тук вратите, нали, и да приеме глюкозата вътре в нея. И това е причината за изключително голямото разпространение на метаболитния синдром и на диабета от втория тип. Това е метаболитният синдром. Тук трябва като стиснем да има такова, кожа. Нормално. Нали, може да има малко повече, обаче обиколката на кръста трябва да бъде задължително поне под 100 см, а под 90 още по-добре. Обикновено има ходят мъже с по 120-130. И малко от малко, когато мъжът тръгне да работи, защото на един друг сайт поддържам, който се казва parizatep.com. И там има една статия "Съвременни роби лист". В менюто струва си да се замисли. И там се обяснява как съвременните роби, нали, така ги прикарват цял живот да правят каквото някой друг не каже, защото просто те близко с парите и скачат според това, което. Когато един съвременен роб седне зад бюрото, било то при мен е с децата, нали, които преглеждам постоянно, или там с другите пациенти, или компютъра или друго, или пък при хората, които ходят на работа още повече, това движение от къщи до метрото и от метрото до работата, то е изключително недостатъчно. И обикновено, тъй като се хапва нещо набързо, я нещо сладичко, я нещо калорично, и става така, че постепенно тези излишни въглехидрати ги натрупваме под формата на тлъстини. Значи въглехидрат означава мазнини в организма. Ако не, човек умира, защото получава прекалено много захар в кръвта. И затова организмът се стреми или да ги изгори с мускулите, или да ги натрупа в мазнини. Колкото повече се прекалява с тях и колкото повече се отмиват глюкозотолерантните фактори, толкова по-вероятно да се стигне до диабет от втория тип. И знаете ли, аз от този филм ще запазя само един спомен, не е важен. И човека казва така, нали, взел е тук една някакъв зеленчук, защото представете, че това е една речка. А пък от тук е една бомбона. И казва, последната свобода, която му е останала на човек. Какво ще си пъхне в уста? Какво ще яде? Като го чух това нещо и си казвам, аз не съм, този човек съм аз. Всяко нещо, което си слагам в устата, и то се отразява, то е вибрация, то е енергия, то е емоция, то е свързано с определено ниво на еволюция в природа. Не е все едно дали ще имаш пържоли и кръставици, нали? Или ще храниш подобно с зеленчуци, с ядки, с плодове и така. Всичко това нещо се отразява на някакво дълбоко вътрешно ниво на човека. И в крайна сметка ние сме единни същества. Това разделение на духовно и материално, съответно на умствено, емоционално и физическо, то е напълно условно, то е само с капиталистична цел.
да може човек да се научи по-добре. Тоест, ето ни е свободата. Какво ще се сложим в устата? Свободата. Какво ще пуснем през очите и през ушите, нали, през анализаторите и през мозъка? Дали ще се занимаваме цял ден с политиците и с това, който го препали и какво още е станало, нали? Или ще подхранваме. Знаете ли в компютрите какво се казва? GIGO или GIGO на български, което означава garbage in, garbage out. Т.е. като вкарваш буклук, ще почне накрая да излиза и буклук. И това го казват компютърджиите, защото те са интелигентни и знаят, че ако програмата ти не струва, нали, в крайна сметка може да извърши компютър. Въпросът е ние с каква енергия, с каква информация подхранваме, с каква материя подхранваме нашето прекрасно същество. И тук е мястото да направим сравнението с суперхраните. Като тук нямам предвид само водораслите, коластата, есенциалните масни киселини, плодовата енергия, морската енергия, зелената енергия и така нататък, а по принцип всички суперхрани. Но измежду тях на първо място като най-съвършени са микроводораслите. И не случайно Aqua тръгна в България като компания за микроводорасли. Постепенно малко се разшири, еволюира, сега е компания за суперхрани и също така и за хранителни добавки, които са много ценни за здравето в една или друга негова проява. Но водораслите, микроводораслите, особено пламавските, те са обявени за суперхрана номер 1 на нашата планета. Защо? В тях белтъка е над 60%. Повече от половината са белтък. Останалото какво са? Основно са есенциални масни киселини, то омега-3 и биологично активни вещества. Добавянето на водорасли към храната, тъй като количеството е малко, за да се получи много голямо добавяне на белтък, това не е проблем. Освен това, ние белтъка много лесно може да го регулираме, като да кажем ядем с едно яйце по-малко на ден. Обаче есенциалните масни киселини и биологично активните вещества, витамини, минерали, пигменти, ензими, антиоксиданти и прочее, това е основното, което липсва. Какво само не виждаме във водорасли? Няма фибри и няма токсини, които и без това не трябва. Защото тук ето ги токсините, те са много повече. Една от теориите, свързани с наднорменото тегло, това е, че организмът разрежда токсините и затова трупа вода и трупа мазнини, защото много токсини са масно разтворени. Ако нямаше толкова много мазнини, ние бихме се самоотровили от тия токсини, които са. Откъде идват токсините? Да беше само от храната, ами водата, ами въздуха, ами застоялия живот, ами тия всичките отрови, дето ги излъчваме невидимо един към друг, като ревна зави, злоба, какво още там, всякакви такива неща. Всичко това интоксикира. И за това друга много важна тема, свързана с охлаждането, е детоксикацията. И аз сега съм на път да си купя един бавно оборотен джусър, или бавен джусър. Той по някакъв начин ги смила и ги сдъвка предварително зеленчуците и оттам след това излиза сок, който е много пълноценен. Детоксикацията става с вкарване на жива вода в организма и също така с вкарване на липсващите неща на клетъчно ниво, защото когато клетката е гладна, не е нахранена достатъчно, тя не може да пусне своите всички функции. Това са стотици ензимни реакции, които за да са активни са необходими постоянно ензими, микроелементи, витамини, минерали, подходящо pH. Ние буквално се убиваме с начина, по който едем. И затова човек не използва своя потенциал да живее дълго. Знаете ли какво означава? В България мъжете живеят средно под 70 години. Това на английския life expectancy, а на българския е очаквана продължителност на живота. И тълкуването му е нещо ужасяващо. Това означава, че 50% от мъжете ще достигнат 68 годишни. Половината. А при жените ви е 50 на 50 шанса да стигнете 83 или 4 там колко. Това е статистиката и тя е безмилостна. Защо при положение, че според учителя Дънов човек може да живее спокойно 120 години? И не само да живее, да бъде здрав. Абсурд, ако се храни от магазин. Единственото спасение на хранещите се от магазин са суперхраните и хранителните добавки. Нали, аз не съм го измислил това като индустрия, не съм го измислил това и като решение. Просто аз бях достатъчно дълновиден и разбирах за какво става дума и за това се хванах с Aqua, защото алтернативата ми беше да стана медицински представител или да седа в един кабинет и да трога хората с лекарства. Не винаги, нали, не всички. Обаче това е голяма част от ежедневието на един друг човек. Просто нас така са научили. Това е част от една огромна система. В нея се наливат милиарди. И затова човек ходи на работа, той нищо не разбира. Нито разбира от здраве, нито разбира как да забогатее. Дали са му там да научи нещо съвсем малко и понеже го мързи да научи повече и цял живот като един робот. Постепенно трупа, или трупа килограми, или трупа нерви и ядове, след което го хваща някъде тежка болест и ако е събрал някакви пари през живота си, ги връща обратно на тия, които дърпат функциите. Защото не са лекарите тук. Нали? Лекарите най-малко получават такива. Повечето пари отиват за здравни каси и оттам се разпределят. Ми знаете ли, аз, например, си плащам здравните осигуровки, ама сериозно се замислям дали да не спра, защото те отиват точно за тия неща, които аз изобщо не вярвам, че водят до полза за здравето. И да ми казва доцент Мангаров оня ден, че една ваксина нали струва 100 лева, това е много скъпо нещо,
и много страни не може да си го позволят. Не могат да го позволят, защото имат такова в главата, а не тук един политик му бутнат по 10 000 лева и той готов да продаде майка. Точно за това става дума в Aquasource. Но знаете ли, политически не е коректно да се говорят такива работи. Защото на всичкото отгоре има такива лобисти, които определят законите, така че да може безнаказано да се разиграват хора тия, които имат необходимите следствия. Това аз не го говоря от името на Aquasource. И ако попитате официалното становище на фирмата, тя е, нашите продукти не пречат на действието на лекарствата, могат да се взимат заедно с тях, те не лекуват абсолютно нищо. Истината е, че човек толкова се е отклонил от правилния начин на хранене и на живот, че на него единственият му шанс да се излекува и да се върне в правия път, е ако се захване с суперхрана. Няма друг шанс. Невъзможно е, отивате в магазина, продават ви аспартам, продават ви мононатриев глутамат, продават ви трансмастни киселини, продават ви храни, които са произведени преди 2 години. И това е тая храна и ГМО. И затова аз съм си позволил пак в тази книга "Здраве без лекарства" да сложа една глава защо се влошава здравето и как да се предпазваме. И тук пише за нехранителните стоки, не в скоби отпред, те иначе се водят хранителни. За генно модифицирането, за ваксините, за химията от небето, за алопатичните лекарства, радиацията, фруктозата и така нататък. Има една книга на доктор Атанас Гълъбов "Световната конспирация срещу здраве". Той така ги е насолил вътре, че направо той е страшно да го четеш. Но е това. Той там много силно набляга върху проблема. И затова аз не съм чак толкова наблегнал върху проблема, просто казвам, който иска може да прочете повече. Аз искам да наблягам върху решения. И знам, че когато при мен дойде едно дете с сенки под очите, което много често боледува, и като му дам супер храни, и като му поправя миазмите и горе-долу като го поддържам с хомеопатични лекарства, които са по-безвредни сравнително, и то на няколко пъти, като изкара бронхита на крак или път хрипове, ама след няколко дена вече не. Най-често идват при мен, след като са минали през поликлиниката и са им казали задължително антибиотик още сега. И майката вижда, че има и друг начин на боледуване, и друг начин на поддържане на здраве. И в крайна сметка, парите, които се дават за единия вид здравеопазване, като си ги спестиш и като ги насочиш към това да си поддържа здравето, човек се прехвърля. И в това отношение аз съм много интересен, защото съм свой след чужди, чуж след свой. Аз се уважавам съсловието, но виждам, че лекарите в България работят при една много голяма степен на натоварване. И това им се отразява. Ни се отразява, защото лекарите статистически живеят още по-малко от другите. Но от друга страна, аз вече не мога да се нарека, аз съм лекар. Какъв лекар съм аз, като аз вече не вярвам в много тия неща. Да, аз съм физиолог, да, аз разбирам от анатомия, да, аз разбирам от болести, но като се стигне до лекуването, аз въобще не мога да бъда част от тази система. Но дай си Боже, ако щупа ръка, крак или нещо там ми се наложи да ми се прелива кръв, веднага отивам в пирогов при моя добър приятел доктор Мизо. Или ако има някаква друга медицинска изследване и така нататък. Един вид замъти ми главата Aquasource и то, нали знаете, любов от пръв поглед. И човек като е влюбен и той не пита направо върви. Само, че имаше основание. Неправилният начин на хранене води до два проблема. Единият проблем е интоксикация, а другия проблем е клетъчен глад или клетъчно недохранване. И затова човек казва, яде ми се, ама не знам какво, и почва да яде тук, това и това, докато стане толкова. Една моя позната, тя беше станала над 140 кг. И естествено това е свързано с подкиселяване, свързано е с кръвна захар. Оттам почват едни гъбички, целите и крака се нацепват на рани и тя отива в болница, защото какво друго да направи. И я почват с едни лекарства. И сега започна да отслабва по-малко и стигна до 130. И викам как си? Ами вика, спрях да отслабва. Как не да срещате токсините са вътре в тебе? Казвам, време ти е вече за Aquasource. Тя се на тия, ама тя трябва да види, че утре ще умре и тогава. Както един адвокат преди години, той беше 150 кг. И ме вика от тях по спешност. Лежи, не може да стане от кревата. Помня го като днес. Задъхва се, няма сили и сърцето му не работи. Казвам, от тук, нали, аз излизам, ще ти донеса коензим Q10, обаче веднага се обажда на бърза помощ. Ти трябва да отидеш веднага в болница. Не се знае какво ще стане. Донесох му коензим Q10 и той го взе човека и се обади в болницата. И я да ми се обади 3-4 дена, не се обажда. Викам, я да отида да видя какво става так. И човека умря. Той интелигентен мъж, адвокат. Нали, за тях времето е преди, те само си научили език и само говори. И съответно, айде малко кафе с захар, айде нещо сладичко, айде нещо набързо. И резултатът така се беше запуснал и той беше по-млад от мен. Никой не е вечен. Обаче извинявай да се докараш до това свинско положение. Така че подхранването на клетъчно ниво решава клетъчния глад. Детоксикацията изхвърля токсините от организма и регулирането и балансирането на храната води до поддържане на нормална кръвна захар без големи спадове и пикове. Какво става, когато човек хапне такова нещо сладко? Когато цялата захар се насочи към клетките, в кръвта се получава недостиг на захар. Хипогликемия, това означава ниско ниво на кръвна захар. И тогава тук някъде се отключва чувството за зверски глад. И човек прави още една серия. И това е все една помпа, един компресор, който вкарва
мазнини в клетките и в черния дроб. Преди известно време Анелия взе един квантов анализатор биоскенер. Държиш една такава пръчка, един сензор и за една минута почва да ти показва. Казва, имаш кръвна захар, не знам какво си, костите са ти зле, онова ти е добре и понеже нейният татко имаше диабет, но пък ние го поддържаме с сахар и той му показва в момента, че няма кръвна захар. И той казва, бре, това не може да бъде. И бръкна от дълбоките резерви и извади един глюкомер. Верно ми е нормално. Така че аз след няколко такива случая, сега съм станал фен. И защото е по-ефтино, отколкото си направиш изследване. И не е инвазивно, не ти взима потисната през. И може да се използва често, за да се контролира, да се види на къде върват нещата в организма. Там го има описано на нашия сайт, може да го видите. Ето това води до затлъстяване, клетъчният глад води до това, че клетките нямат сила да се справят с детоксикация. Знаете, когато една домакиня е много уморена и не си я нахранил и не си я мотивирал по никакъв начин, тя си седне и си плаче. А къщата през това време разхождат се черви насам. Обаче, ако тя така напери гребена и почувства сили в себе си, всичко е въпрос на енергия. Като нямаш енергия, като нямаш сили на тебе, не ти се занимаваш с неща. И така клетките остават интоксикирани. Затова клетъчното хранене е много важна стъпка към правилното отслабване. Не става с гладуване. При гладуването просто се намаляват калории. Ние можем да намалим рязко калориите и въпреки това да продължим да вкарваме в организма необходимите на клетъчно ниво вещества. И по този начин няма да имаме после ефекта йо-йо, който се получава като отслабне, защото гладуваш като куча известно време. И след това, щом видиш храна, айде и това, няма страшно, то е малко, извънш, хоп, и станеш още по-добре. Аз не съм против гладуването. Гладуването е добър начин на детоксикация, ако човек се храни с буклуци от магазини. По-добре нищо да не ядеш и да пиеш много вода и да се детоксикираш. Обаче аз съм за това да нахраним клетките, за да могат те да започнат да детоксикират, да спрем притока на токсини и да регулираме кръвната захар по такъв начин, че да върви тук около норма. Друг много важен момент, това е глутена. Глутен и също така глиадин и тук в скоби ГМО. Измислени са такива сортове житни растения, които да имат по-високо ниво на глутен и повече глиадин. И изглежда, че те са леко променени, но дори и да не са, те са в основата на някои автоимунни реакции в организма, които засягат и панкреас, засягат и центъра на ситостта. И се получава така, че много хора не могат да ослабват, просто защото ядат брашнени храни. Ако искате да ослабнете, ако днес аз направих първата крачка, сварих си елда. Елдата е източник на въглехидрати, понеже тя има черупчица отвънка, която има достатъчно фибри, и същевременно тя е безглутенов източник на въглехидрати. Пробвайте дали ако спрете хляба и тестата, ама трябва да не ядете нищо такова, в продължение поне на няколко седмици. За предпочитане 3 до 6 месеца. Дали няма да ви се промени значително метаболизъм. Това е така наречената палеодиета или безглутенова диета, която е, както едно време са се хранили нашите прадеди. Те са ядяли предимно корени и растения, и от време на време при някоя мръвка да падне. Тази безглутенова диета води до регулиране на състоянието на панкреаса и води също така до намаляване на пропускливостта на червата и оттам намаляване на интоксикацията през тия неща, които са си ячик токсини. Безглутеновата диета води до възстановяване на лигавицата на червата. Оттам се подобрява усвояването на хранителни вещества и става отново една бариера да не влизат в организма най-различни гадове. Много интересни изследвания има, които показват, че мишките, заразени с токсоплазмоза, губят страх от котки. Отиват и си набутват на котката в устата. Обикновено мишката, като усети котешка урина, избегат и се къса. Токсоплазмите са един вид микроби, паразитчета, които за да могат да си продължат рода, трябва да попаднат в котка. И те, мишката е правят на зомби, да ходи да се навира на котката в устата. Съотношението между човешки клетки и нечовешки клетки в човешкото тяло е 1:10. На всяка наша клетка се падат по 10 партирани. Това са микроби, може да има паразити, може да има бактерии, може да има вируси, може да има гъбички, може да има и някакви други, ето не ги знаем извънземници. И всяко едно нещо, то се стреми по някакъв начин да живее. И затова то ни управлява по някакъв начин. Например, гъбичките искат да има много захар и да е кисел. И затова Кока-кола и кола. Има един хомеопат, доктор Бах, дето е измислил и цветята на доктор Бах. Той, например, е разбрал, че само по характера на човека можеш да познаеш какви бактерии му се развиват в изпражнението на неговите червата. Изследвали ме с извинение лайната, за да разбере какви са бактериите и според бактериите ги е класифицирал в различни типове. И това са така наречените чревни нозови. Тези, които са много гневливи и обичат да командват, имат един вид бактерии. Като им смениш бактериите и тези не се успокояват. Колкото повече ядете ето тая диета, толкова повече въдясва.
Докато се стигне, нали, езика целия бял, отвътре червата всичките са с гъби, цяло без кучета, който иска влиза в кръвта, в който иска излиза от кръвта, е така, 1:10. И човек ходи насам натам и още живее. Той не че живее, той е една ходещо турище. Горе-долу очертахме проблема, сега да видим решението. Това, което ще направи дебелия човек слаб и строен, ще го направи от болен здрав също време. Освен ако не става дума за освенци, защото там вече в един момент се спират храната и тогава вече ти постепенно се стопяваш. Няма къде да кажа. Нали, говорим за един доброволен друг начин на живот и на хранене. Първата стъпка е детоксикация, втората стъпка е клетъчно хранене, третата стъпка е суплементация, четвъртата стъпка е диета, петата стъпка е физическа активност, шестата стъпка е емоционален баланс, седмата стъпка е управяне на миазмите. И същевременно човек може да отслабне много лесно и просто като не скъп храната. Като няма какво да ядеш, постепенно отслабваш и накрая нещо с. И затова се казва, забележете, детоксикация, клетъчно хранене, суплементация, диета, физическа активност, емоционално балансиране и изчистване на миазмите. И това е един цялостен подход на умствено, физическо и емоционално ниво. И разбира се, здравна просвета. До културата сме още далече, ама не да сме просветени, що горе. Има някои хора, които са с нормално тегло, веднага въпросът здрави ли са те? Не е задължително. Вероятно се чувстват малко по-добре, защото им е по-леко. Обаче при тях клетъчното гладуване и интоксикацията се проявяват по друг начин. Просто при тях обмяната на веществата е друга и не са толкова с силен апетит. Аз имам една позната скорпионка, която казва, като имам гадже, аз не ям, отслабвам. Щом нямам гадже, веднага стана по-добре. Защо? Защото при нея сексуалността е решаваща. И затова някои жени си държат мъжете дебели. Защото като са по-дебели мъжете, по-малко ще шават нищо. Но така е, я по-добре си фатни нещо. Не дай си Боже утре, както ходят гладни, нали, жени с блеснали очи по улиците, не дай си Боже утре, я да те избия аз малко бръмбарите от глава. При жените един много важен проблем, това е раждане. Защото около раждането още повече се усилва клетъчния глад. И обикновено жените след едно-две раждания стават по-дебели и обикновено те не могат да дадат трети път, защото вече са толкова. Нали? Това, което съм видял като изключение, ето тук Руми, тя е една шепа жена, нали? Тя има 3 деца. Явно, че при нея организма е малко по-други, както понеже се живее и си има там и годинки и всичко. Също така видях жената на Илон Любаран, този, който слуши водораслите на Автосар, която след като беше родила 11 деца, абсолютно всичко си имаше. Кръщено си детенце, отпред всичко какво се кажа и една такава огромна бойна коса и кожата й беше хубава. Изобщо не можеш да познаеш, че е раждал. Ама защо? Защото той непрекъснато я храни с каквото трябва. Мисля, те са в фабриката, те ако не се взимат водорасли, кой аз ще взимат. Сега, след като принципа ни се изясни, нека да видим какво на практика да се прави. Искам също така да ви кажа, че тук, където пише клетъчно хранене и диета, съществуват храни, които регулиране на апетита. Значи регулирането на апетита бихме могли да го сложим като осма точка. Прекалено силният апетит, той не се регулира само по емоционален начин. Той се регулира и през хранене. Например, ако вие ядете мононатриев глутамат, има вероятност да станете двойни и тройни. Оказва се, че той действа и върху инсулина и най-важното върху центъра на ситостта в мозъка. В хипоталамуса има такива места, които регулират, нали, според кръвната захар да ти бъде сито и да не ти е гладно. Има термин мононатриеви глутаматови огоени мишки. За някои неща трябва да се огоят, за да се види какво става при диабет, при високо кръвно и така нататък. И понеже мишката не ще да се огои доброволно, тя си яде колкото и се яде. В момента, в който я пробутат малко мононатриев глутамат, тя се присъстява към храната, почва да яде двойно тройно и става двойно по-голямо. Кои са най-дебелите хора? Американците. Защо? Защото за пръв път в историята на човечеството бизнесът се развива до такава степен, че всеки иска да се продава нещата максимално много. Те са много добри бизнесмени, за което аз ги уважавам, и същевременно те са безмилостни. Ако едно нещо кара човека да изяжда по-големи количества от моята храна, аз веднага му го слагам в храна. Това е една супер богата държава, където се харчат милиарди, трилиони за борбата с някои заболявания като рак на храна. И какво? Все повече и повече. Там на всеки 8 секунди се реже ръка или крак от диабет. Основно крак, защото те краката са по-ниско и затова там се застояват. И има толкова много изобретатели, които са се опитали да пробият там. Абсурд, бетон. Моментално ги смачват. Или им купуват патента и след което го слагат някъде в някой чекмедже и това е. Вие представете ли си колко пари отиват за тия, като почнеш облъчване, като почнеш операции, па присаждане, па рехабилитация, па диагностика, па не знам си какво си, нали, химиотерапия. Това всичкото, това са огромни пари. Изведнъж някой се откаже от кокъл.
Защото доктор Найденов му каза, не си подкиселява организма. Айде Кока-кола да не. Една единствена кутийка, която и да е било безалкохолна напитка, се нуждае от 20 до 30 чаши алкална минерална вода, като горнобанската. Горнобанската е най-алкална. Тя е силно алкална. И тя е едновременно ниско минерализирана и силно алкална и затова е много полезна за здраве. Пише, че pH е 9 и нещо. Тази, която е с ниска минерализация. Четете етикетите, там е показано това нещо. Друго важно нещо. Бързи и бавни въглехидрати. Бързите са тези, които нямат фибри в тях. Например, всякакъв вид безалкохолни. Също така алкохола. Бързите въглехидрати са по-скоро празни калории. Например, много по-добре е да изядете една ябълка, отколкото да изпиете ябълковия сок. Защо? Защото в ябълковия сок няма фибри, въглехидратите веднага качват кръвната захар, много бързо става се. Кога е добре да ядете бързи въглехидрати? Когато ви предстои много силно физическо усилие. Например, преди фитнес, нали? Например, преди изкачване на планини, по време на медения месец. Също така, ролята на хранителност спрямо калории, най-високото е зеленчуците и също така и месата, или риби, и яйцето. Ядките, те са много интересен клас храна и затова в тайчината има сложени бадемови ядки, които улеснявали отслабването по някакъв начин. Когато човек се стреми да отслабне, за предпочитане е да не яде толкова много яд. Особено поради това, че някои от тях съдържат прекалено много омега-6. И затова, когато искам нещо да си хапна, аз го проверявам и казвам, да, това е за мен. Например, макадамията съдържа доста омега-3, но тя е и по-скъпичка. Повечето други са предимно омега-6, докато маслините са омега-9. Моята книга е направена като справочник. В нея можете да видите също така и кои храни подкиселяват. Значи бързи бавни въглехидрати, хранително спрямо калории и има и така наречените отрицателни калории. Това е една теория, но в нея има логика, че някои храни, за да ги храносмеляме, ние изразходваме повече калории, отколкото те вкарват в организма. И това са повечето зеленчуци с отрицателни калории. И затова човек, като яде само салата, той не може да се нахрани, не може да дигне кръвната захар. Причината за проблема от една страна липсата на захар в кръвта, което става при бързи въглехидрати, както се и после веднага пада и човек пак отбърнява. От друга страна, умората, в мускулите забравих да ви кажа, че захарта се превръща в гликоген под формата на запаси, които по-нататък при нужда да се изразходват. Също така в черния дроб също се натрупва гликоген. От гликогена не се дебелее. Това са въглехидрати, т.е. захар, която е складирана и е готова веднага да влезе в кръвта при нужда. И също така, другата причина за глад е интоксикацията и клетъчната глад. И има още две важни неща, и това е щитовидната жлеза и черния дроб. Някои хора не могат да отслабнат не за друго, защото щитовидната им жлеза не работи достатъчно добре. Други хора пък не могат да си вдигнат огняната, защото черния дроб има задръстен целия. Това забавя огняната, защото черния дроб е най-голямата фабрика. Много енергия изразходва и той. И затова там на сайта ще видите в секцията отслабване пише, нали, за изчистване на черния дроб от токсини, за подкрепа на черния дроб с най-различни храни, за подкрепа на щитовидната жлеза и така. Ето ви сега естествената комбинация от хранината и сладките. Още едно нещо. Ритмичност на хранене. По-добре е да бъде по-начесто и по-малко, отколкото наведнъж да се натъпчеш. Първото важно нещо, това е закуска. Много е важно да се яде на време сутрин, защото цяла нощ организма не е получавал захар. Да се избегне прегладняване. Закуската е най-добре да бъде с някакъв вид бавен въглехидрат. Бавен без глутен, за който по-бавно остава. И може към това да сложите и яйце или нещо такова, но аз съм се изхитрил и за закуска ям лайтенът с кисело мляко, защото знаете ли как се прави? Взимаш едно шейкърче, друз, но ви го обяснявам, аз съм го изпил вече. Въпрос на това как си го направиш. И забелязах, че като си го направя да не ми е вкусно, аз го ям бавно. По-малко. Вземам си една налица и с него. И примерно както сега се готвя да семинара и седа на компютъра през цялото време, така за половин час някъде си го изява. Другия вариант е директно да го изпиете цели. И двата варианта работят. Лайтенът обикновено ви осигурява, ако нямате голяма физическа активност, ако и вие сте като мен на компютър, нали, повече седнало положение, лайтенът ще ви осигури 2-3 часа да не ви сваля. И най-важното, че той вътре има в себе си хром, който е за инсулина и за панкреаса, т.е. против диабет, против метаболитен синдром. Има йод, който е за щитовидната жлеза. Има антиоксиданти, които са много добри за въобще за организма. И има карнитин, който помага на мазнините да се усвояват. Ролята на карнитина е да вкарва в митохондриите масните. По-добре е с карнитин, за да не останете без него. По случайно се раздвижите, да може малко мазнини. Обикновено
Обикновено на гладно взимам кола Q3, той не е фатален за отслабването. Защо го взимам аз? Защото съм зодия Дева. При мен червата са най-уязвимата част от организма. А кола Q3 е едновременно с ацидофил за тънкото черво и с растежни фактори, които да ми оправят пригавиците, и освен това с антитела, т.е. готов имунитет, който да ми отрепе част от квартирантите. И тук вече не винаги признавам си, вечно зала. Забравям, гадно ми е на вкус, нали, то не е направено да бъде вкусно. Запомнете, ако нещо е много вкусно, малко не му е чисто, само освен ако е 100% натурално. Повечето от 100% натурални неща, например, сок от магнози. Това е супер отврат да се пие. Обаче е супер полезно. Само меда е изключение. Да, меда е изключение, да, наистина. Но от такива, нали, разни напудрени хранителни добавки, където са направени на вкус, или витамин С с аспартам, казвам на хората, ящите витамин С, или те ми носят и ми водят ни от тия шумящите, нали, те са или с представители, или не се знаят с какво. Или хайде, добре, това ще го издам, друг път ще знам. И тя като го издаде, и после ще хареса, ще свикне, и пак ще го намери майната. Витамин С е полезно, по другото то не е доказано. И затова много от продуктите на Аквасорс имат изключително остър вкус. Мисля даже да снимам едно клипче. Екзекутивен директор с една звезда яде водораз. И да се намазат по зъбите. И затова слава Богу, че са на капсули, така че си гледам като бомбарди. Не ги държа нещо. Освен това, като са на капсули, няма да ми се разсипат полизите и после да не може да изтърнат. Така че те не са направени да бъдат вкусни. Направени са да... Напротив, този горчив, силен, истински вкус, който те имат, в Аюрведа показва, че това е нещо, което е много хубаво за червено. Както, например, глухарче. Яли ли сте глухарче? Как горчи? Майка плаче. Обаче е супер полезно за червено. И, разбира се, задължително си взимам водорасли яфа. Аз се стремя да ги приемам по няколко грама на ден. Не винаги стигам до 5 грама, но така поне 2, 3, 4 грама някой път. Задължително си взимам водорасли яфа и горе-долу сутрин ми е това. Някой път си взема и флексибилити за ставите. И някой път си взимам и коензим Q10. Коензим Q10 много добре се отразява на мъжката потентност. Той има два вида импотентност. Едната е психологична, когато вече не можеш да го гледаш други. При жените това не си личи, защото нали, там не е толкова явно, обаче при мъжете едната причина да не може да го вдигне мъжа, това е, че вече му се дошло мъжете. От тая. А другата причина е физиологична. В основата на половия член има едни такива вени. Нали, от тук влиза кръвта. От тук трябва да излезе. И когато той е мускул, му се даде команда да се свие, и тук кръвта почва да се пълни и така се получава ерекция. И когато има някакъв проблем, например с нервите, нали, човек, който, да кажем, му е прекъснат някакъв там прешен нещо, гръбнака, не знам какво си, може да се получи точно такъв тип импотент. Другата причина е, когато липсва коензим Q10 в организма. Изключително важно е за поддържане на добра потентност при мъжа. Особено ако се комбинира с макроенергията. Значи на закуска лайтена, обяд, салата. По възможност с малко зехтин, но малко. И към нея може да бъде и яйце. Може да бъде и риба, защото съдържа йод за щитовидната жлеза, а може да бъде и месо, ако ядете месо. И може да сложите и елда. Също така киноа, също така чия и имаше и още едно, които са безглутенни. Амарант ли беше безглутенно? Да, точно. Горе-долу да ви бъде балансирано менюто. Ако по-малко ще се движите след обяда, отколкото преди обяда, тогава моя съвет е сутрин закусете с елда, а на обяд яща лайтена. Може към елда да добавите и яйце. И хубаво е няколко порции зеленчуци и плодове. Плодовете, понеже съдържат прекалено много фруктоза, тя отива в черния дроб и води до омазняването. И затова забавя обмяната. И затова, който яде много плодове, заедно с другите неща или между тях, много трудно отслабва. Аз, например, умирам за ябълки. Мога да ям само ябълки. Обаче това води до карване на много фруктоза в организма, която ни се отразява черно. И затова сега напоследък с огромно неудоволствие вече гледам да се въздържам. Изяждам по 2, 3, 4 ябълки на ден. Просто от тях ми става много хубаво. Чувствам се добре. Дали аз или квартирантите, това е друг въпрос. Гъбичките си сигурно се отразяват. Възможно е лайтенът да отиде на обяд. Ако вие работите в офис, едно, че на обяд къде ще ходите за 1 час, освен ако нямате стол в офиса. Аз сте излезе, аз сте си похарчили парите така или иначе. Затова по-добре си вземете лайтенът, дръжте си го в офиса в кутийката, едно кисело млекце, пламбур и готово. И гарантирано след обяд няма да ви се спи. Ще бъдете работоспособни. Няма да плювате направо. И особено ако няма къде да ходите, това е начин. Защото лайтенът има много малко калории. Киселото млеко, внимание, не е за всеки. Някои хора не търпят млеко. Затова може да се замени с вода, ако искате да ви е особено гаден на вкус, или с някакъв вид сок, например натурален ябълков сок. Но тогава ще увеличите количеството на фруктоза.
За какво са ни необходими плодове според вас? Антиоксиданти, точно така. Без антиоксиданти ще станете слаби, избръчкани и грозни. Защото антиоксиданти са тия, които поддържат клетките да бъдат здрави. Антиоксиданти са тия, които не позволяват да се разрушава колаген и да се образува бръчки. И затова според препоръките на лекарите трябва да има 5 дози плодове на ден. Какви? Не тия надутите ябълката, обелиме и кората, където са антиоксидантите основно, и ядем главно фруктозата с малко фибри и пектин. Хората са казали, англичаните, an apple a day, една ябълка на ден. Не са казали да ядеш ябълки по цял ден. С една ябълка на ден и ще държиш докторите надалеч. Антиоксидантите са в пъти под нужното в съвременното меню. И затова много важно е да се яде плодове енергия. Значи ето ви лайтена, ето ви коензим Q10, ето ви водораслите АФА. И тук сутрин взимам задължително и морска енергия. Заради йода и заради микроелементите и заради минералите. И заради това, че това алкалинизира организма. Плодовата енергия ще ви даде това високо съотношение между хранителност и калории, което е необходимо за ослабване. На вас не ви трябват калории, трябва ви хранително. И ще ви даде нужните антиоксиданти и още едно друго важно нещо, което прави тя, намалява апетита. Това е едно свойство на някои от тези тъмно-сините, които са с антоцианиди или нещо такова. Циан означава синьо, антос означава цвет. Проантоцианиди, не цианини. Ако взимате достатъчно плодова енергия, вие си осигурявате антиоксидант, което означава намаляване на разрушаването на клетките в организма. Особено е полезно за хора, които са склонни към разширени вени, които са склонни към, как се каже това, целулит. Дето на брат ми сина ме пита: Чичо, знаеш ли защо мъжете нямат целулит? Викам: не знам, Чичо. Защото е грозно. От него имам и други такива бисери от сорта какво правила жената след секс. Знаете ли? Пречи. Баща ми лично обича като ги разпрантим. И после веднага казвам: повечето хора се занимават с мрежов маркетинг всеки ден, само че без пари. Като разкажеш биците на някого, плащат ли ти? Не. Ти какво правиш? Разпространяваш информация. Нищо повече. Той нататък ще ви каже на някой друг. На брат ми сина му пука, той даже не знам дали е в България. Че аз тук му разказвам негови виц, който ми е дал преди 3 години. Съм го казал сигурно на 1000 хора. Това е човешката природа. Ти като чуеш за нещо интересно и полезно, веднага си готов да го кажеш на всички. И понеже и вие се занимавате с мрежов маркетинг, поне изкарайте и някой лев от това. Ето тая цялата информация, виждате, тя не може да ви се каже за нула време, тя се иска малко време човек да отдели. Но когато вие изтърпите тая лекция, аз затова разнообразявам малко, излизате нови хора, защото вече знаете много неща за себе си. И от тук нататък, ето ви е свобода. Това ли да го сложа в устата или това? Какъв ще бъде резултат? Извинявайте, ако някой на мен ми каже сега: дай 1000 лева, за да станеш 76 кг. Мислите, че няма да го дам? Веднага отивам в банката, ако трябваше да взема на заем от приятели, ако си не докрал там, и пак ще ми дам. И 2000 да ми каже, и 3000 да ми каже, пак ще ми дам. Защо ми? Защото аз, ако съм на 76 кг, животът е съвсем различен. И за това човек трябва да внимава за какво си дава парите. Не за тия, дето с круасаните ти думкат по стената по телевизията, а за неща, които реално ще те направят по-здрав и по-щастлив, и по-скроен, и по-млад, и по-хубав, и по-привлекателен, и по-работоспособен, и по-силен, и по-дълголетен, и по-умен, и по-потентен. Чакай да не забравим най-важното. Вечеря. Тук трябва да бъде ниско въглехидрати. И трябва да бъде с много фибри. Освен има хора, дето ги боли корема, там е друго, вече там трябва да се правят малко по-специално. Но аз говоря за нормалния човек. И тъй като през нощта организма се възстановява, добре е да има и малко протеин тук. Но това не е толкова фатално. И вие горе-долу, както до сега сте се хранили, така ще продължи. Важното е да намалите въглехидратите, да заместите олиото с зехтин и маргарина с масло. Не е правилно да се лишавате от мазнини, но имайте предвид, че те са много калорични, те са двойно по-калорични на грам от различните въглехидрати. Въглехидратите имат 4 калории на 1 грам, мазнините имат 8-9 калории на 1. Двойно. И затова човек, който яде много ядки, трудно ослаб, защото вкарва калории. Ядките са особено богати на мазнини. Има разлика между калории от мазнини и калории от въглехидрати. Едните са свързани с повишаване на инсулина, оттам веднага стават редица проблеми в организма и се стига до метаболитен синдром. Това няма да ви го обясням, защото е много дълго ще го правя. Метаболитен синдром означава голям корем, повече мазнини в кръвта, обикновено повишен холестерол, повишено кръвно налягане, намалена толерантност към глюкоза и преддиабетно състояние и човек е уморен. Защо е уморен? Защото горивото вместо да отиде в мускула, за да може да се изразходва и да имаш сили и енергия да тичаш, да скачаш, да работиш, това отива в масните клетки и там само стои и се трупа. В лайтенът има хром и също така в коензим Q10 с хром пак има хром. Този хром е много важен, за да може да действа инсулина, той се казва глюкозотолерантен. Ето сега нека да ги извадим на страни продуктите, които помагат да отслабваме. И това е лайтенът, АФА и морска енергия,
коензим Q10 с хром, тук пак и с хром, плодова енергия, течно злато или есенциални масни киселини за жените, но все пак ако може жената да си позволи течно злато, още по-добре. Liver Cleanse, който е за стимулиране на черния дроб да почне да работи по-добре. Морската енергия е за стимулиране на щитовидната жлеза. Щитовидната жлеза е терморегулатора на организма. Ако тя е активна на човек, му става топло, вероятно в спора, понеже ние се изразяваме чрез ръкомахане, чрез приказване и чрез яене, се зачервяваш, изпотяваш се, става ти горещо и така, защото и щитовидната жлеза започва да се активира. Liver Cleanse и още едно друго много хубаво нещо е мака енергия. Мака енергията в случая само споменавам мимоходом, че е много добър регулатор на щитовидната жлеза и освен това тя е адаптоген, т.е. тя позволява на организма да се приспособява към всякакви неща. И едно приятно изключение, тя е много вкусна, защото е с малко мед в нея. Както виждате, има 2, 4, 6, 7 продукта, които са хубави за тази тема. Разбира се, не сте длъжни всичките да ги ядете. Ако трябва да бъде абсолютния минимум, взимайте лайтенъп. Но поне го допълвайте с течно злато, заради есенциалните масни киселини. Ако можете и с морска енергия, защото морската енергия е за микроелементи и за минерали и също за алкализиране на организма. Така че Lighten Up, морска енергия, течно злато или Lighten Up, морска енергия, течно злато, коензим Q10. Ако искате добавете АФА, за да бъдете по-интелигентни, по-будни, по-лесно да си решавате проблемите, повече пари да изкарвате. Аз съм забелязал, че вкарването на АФА в диетата не излиза като разход, защото човек по някакъв начин, като е по-интелигентен и по-работоспособен, той си ги заработва парите, че и в повече даже. Днеска, например, ми се случи нещо много странно, обаче вярвам, че съм бил прав. Обадиха ми се за една жена да я прегледам по телефона. Аз попитах кога е родена тя и кога е роден мъжа. И се оказа, че взаимно в хороскопите на двамата има Марс-Сатурн опозиция. Марс е планетата, която те кара да се изразяваш. А Сатурн е това, което те връзва и те затваря и не ти дава възможност. Това е все едно един бик да го затворят в е такова. Точно колкото за него да отгоре и от всеки. И той не може нищо да прави, само е така седи и си пресладва. Представете какво става, когато го пуснеш от тая клетка. И всъщност тази жена в това състояние има нужда от едно определено хомеопатично лекарство от някой от лицата на доктор Бах. И аз все едно, че я виждах пред очите си. Все едно, че съм бил там, аз го описам и те от другата съм казал, да, точно така, точно така. Мисълта ми е, че аз бях се натъпкал преди това с Lighten Up и с АФА. И сега преди лекцията пак. Аз съм забелязал, че когато на лекция дойде без да съм ял АФА, например, ми се случва един ден, бях на една командировка из страната и просто забравих, защото там някъде я бях забутал. А да върви лекцията, ама не ви върви нещо. Афата е много силно насочена към мозъка и към интелигентността на човека. Да се концентрираш, да не си забравяш мисълта, да можеш да говориш хубаво, да бъде интересно. Така че има голямо значение. Във връзка с нашия бизнес, искам да ви кажа, ако искате да спорите, спорете с Робърт Кийосаки. Човекът е продал над 40 милиона книги по света, един от десетимата в залата на славата в Amazon.com и той казва, мрежовия маркетинг е бизнеса на 21 век. И казва, посвещавам тази книга на милионите хора по света, които се намират на кръстопът в живота, засегнати се от кризата, чувстват се безпомощни и не знаят какво да направят, за да се подсигурят финансово за бъдеще. Искам само да знаете, че каквото и да си мислите, сега е най-подходящото време да поемете контрол над своето бъдеще и през целия си живот съм учил хората как да постигат финансова свобода и знам, че тази книга, като останалите от моята проекта, ще даде нужните проблеми да създадете и поддържате богатството. Тази книга е посветена изцяло на мрежовия маркетинг. Ако се интересувате от това как никога повече при живота си да не се притеснявате на тема пари, първата ви стъпка е мрежов маркетинг. Няма алтернатива.